Има място. 8 гига да е. Нали? Не, гледам отпуска вече устната. Джукич. Отвориха ми тук един зъб и отсреща. Ще стана без зъби, работа. Че не са ги вадили. Бе, пълно ворен до нова дека. Иска студенка да бива. Какво направиха тези? Какво правят там? Търсят сте го опорли? Лашка. То не е разпокрито горе, не? Разпокрито ли? Всичко е разпокрито. Няма конструкция, много направено. Не съм виждал. И то долу не се вижда. Окачения таван стои. Ако ще да видиш, трябва да се качиш от тук. Ама тя е обличана и Тесла Марина сега е обличана. Отстрани. Стар дупи нови гащи. Не баш. Не баш, ама... Стане много хубаво, ще стане ако се направи. Няма, ако тук ще се направи. Покръв ще се направи. И ще стане много хубаво. Нека то ще стане. Да. Ай, изчега толкова си.